Здравейте, здравейте, здравейте! Ето, искам да споделя с вас през последните няколко месеца с какво се занимавах. Сега ще ви покажа нашето красиво кафе, което е екологично чисто. Нямаме пластмасови бутилки. Също така нямаме никакви безалкохолни напитки, не само екологично чисто, но и здравословно. И вчера го отворихме. Това ето тук ще видите и зад мене. Ето го. Току-що затворихме нашия втори ден. Много успешен ден. Вчера беше невероятно. Хората се наслаждават на прекрасна обстановка, защото тук в района няма такова красиво и прекрасно местенце, където можеш да изпиеш наистина много хубаво кафе. И ние сервираме безплатна канген вода. Това беше проекта, с който се занимавах последните няколко месеца и за това нямах възможност да се записвам и да правя много видеа. Но в момента се надявам до една-две седмици хората, които сме приели тук на работа, които знаят как да правят красиво кафе, не само прекрасно и вкусно и ароматно, но и много красиво сервирано, да се научат и да могат да правят повече джусове, повече сокове и повече смутис. И аз ще съм обратно при вас, ще мога да се записвам и да правя повече видеа, защото съм обещала и не само това, доставя ми удоволствие, когато аз поделям моите знания с повече хора. И така, това беше от мене. Просто, може би, също не изглежда ми много добре, но това е след един дълъг работен ден. Днес имахме успешен втори ден и затова исках просто да го споделя още вчера, но не остана време да се запиша и да ви покажа колко много клиенти имахме и вчера и днес. Но след като приключваме работа, просто се седих и затова реших да запиша това бързо видео. Така че, пожелайте ни успех, много клиенти и аз да имам повече свободно време, за да мога да се отдам на повече видеа и да мога да помагам на повече хора. От мен е това. Живи и здрави! Много успехи и се надявам, че сте се възползвали от падането на фондовия пазар и че сте успяли да инвестирате, защото съвсем наскоро, виждате, последната седмица беше чудесна. Както Тесла падна до 100, така и се върне до 170 и виждате, че никой не може да предвиди пазара. Така че за всички тези, които не харесват Илон Маск и не обичат Тесла, ето ви една прекрасна седмица, защото аз много го уважавам и много обичам Тесла. Така че това беше от мен. Съвсем доскоро, живи и здрави!